Кейн беше най-странният и мистериозен персонаж в целия дигитален цирк, а смъртта му го направи още по-интересен, тъй като ни разкри тайна, която никой не очакваше. Кейн и Абел не са единствените изкуствени интелекти в дигиталния цирк. Има и трети. Така че останете, за да разберете коя е този трети изкуствен интелект. Нека започнем с обяснението на Кейн. Освен, че е доста ексцентричен персонаж, Кейн също се е държал много, ама наистина много странно. И всъщност има неща за Кейн, които просто нямат смисъл. Един от най-ясните примери е неговата странна обсесия по пчелите. Ако се замислите, това наистина няма никакъв смисъл в дигиталния цирк. Казвам, откъде изобщо се появи тази обсесия? Никой не знае. Още нещо доста странно, което малко хора забелязаха и обърнаха внимание, е, че зеленото око на Кейн има собствено име. Това е 100% истина, приятели. Казва се Джефри и разбира се е канон. Освен това, това око не се държи като част от тялото на Кейн, движи се различно и реагира различно. Наистина ли окото му има собствен живот? Леле, приятели, това наистина е доста странно. И после имаме това, което се случи в епизод 8, когато Кейн напълно полудява и губи контрол. Очите му стават червени и сини, точно същите цветове като при двата интелекта, които познаваме от самото начало. Това беше потвърдено в началото на епизод 8, защото видяхме два кръга, един син и един червен, които представляват два изкуствени интелекта – Кейн, който беше първият, и Абел, който беше вторият. Но този е по-стабилен. И добре, знаем, че Кейн го изяде. До този момент всички сме сигурни, че това бяха единствените две изкуствени интелигентности, които можеха да контролират дигиталния цирк. Но точно когато си мислиш, че това не може да стане по-странно, имаме сцената с конзолата в епизод 8. В тази сцена ни показват как Кингер влиза в системата, за да се опита да спре Кейн. Но наистина, подозрителното е, че сред целия този код се появяват няколко детайла, които ни карат да подозираме, че не само има два интелекта. Ако обърнем внимание, това е резервна система, която съдържа инициалите А, Б и С. Тези букви са присвоени на всеки интелект, който е бил създаден. А е Абел, С е Кейн. Но тогава, кой е Б? И тук всичко започва да става интересно. Спомняте ли си, че ви споменах за обсесията на Кейн по всички пчели? Ами, буквата Б. Тя може да има пряка връзка с пчелите. Ако не знаете, Б на английски звучи като думата за пчела. Сега, връщайки се отново към сцената с конзолата, ако обърнете голямо внимание, когато Кингер се опитва да продължи напред, изглежда, че някой друг се опитва да блокира достъпа до информацията и файловете. И тогава се случва този детайл, който много хора пропускат. Появява се друг потребител в терминала. Можем бързо да заключим, че това не е Кейн, защото в този момент Кейн бива елиминиран. Не е и Кингер, защото той вече е вътре. Това е някой друг, който също е влязал в системата. Името е цензурирано, но буквите се виждат малко. Значи има още една същност, която действа на заден план. И ако е така, кой е това? И защо има достъп до конзолата? Сега да преминем към пчелите, защото изведнъж те спират да бъдат странна особеност и се превръщат в следа. Тази зачертана Б не е просто нещо случайно, защото когато я съчетаеш с позицията на буквата точно между А и С, се получава нещо много интересно. Може да се види, че има точно име за Б. Точно така. Това е Бъбъл. Защото, помисли, Бъбъл винаги е там, но никога не го приемаме като нещо важно. Изчезва, връща се, намесва се, досажда, но никога не променя хода на нещата по директен начин. Или поне така изглежда, но ако го погледнеш от друг ъгъл, от тази схема, която се оформя, започва да се усеща различно. Защото има нещо, което просто не се връзва. Защо Бъбъл никога не може да бъде елиминиран? Трябва да помним, че са изказани различни теории за Бъбъл, но една от най-популярните е, че Бъбъл е вирус.
Но с новата информация, която имаме за дигиталния цирк, вече можем да потвърдим, че Бъбъл е нещо повече от обикновен вирус, което означава, че той също има администраторски контрол в цирка. Поради тази причина той успя да получи достъп до конзолата, както и Кингер. Имаме много доказателства, които ни помагат да потвърдим тази теория. Първото нещо е да разберем, че цветовете играят важна роля. Знаем, че червеното е Кейн, синьото е Ейбъл, но има и трети цвят, който постоянно се появява между двамата. Все едно ги свързва – жълтото. Ако забележите, то е навсякъде в цирка и не е само за украса или за да бъде цветно. Той е в Помни, той е в Кофмо, появява се точно в моментите, когато някой е на път да разбере нещо по-дълбоко. Синьо, жълто и червено са трите основни цвята. С това на ум можем още по-добре да разберем какво се опитват да ни обяснят с сцената на плажа с Джакс. Той просто е спокоен, потънал в спомени и изведнъж всичко започва да се изкривява. Появява се зелена ръка и фонът става психеделичен. И сред всичко това, Джакс започва да вижда много странни неща. Но любопитното е, че всичко е покрито с жълта светлина. Изглежда сякаш тази жълта светлина насочва Джакс към това да разбере нещо. Не беше абстракция, както много хора си помислиха. И точно когато е на път да стигне, Помни го изважда оттам. И така възниква следващият въпрос. Това му помагаше ли? Или всъщност го хващаше в капан? С това доказваме, че жълтият цвят не е просто съвпадение. Появява се в ключови моменти и при ключови персонажи. Така че, ако червеното е Кейн, а синьото е Авел, жълтото идеално пасва на тази липсваща Б. Когато Кейн абсорбира Авел в епизод 8, той не го унищожава напълно. Нещо от този код оцелява. И не само оцелява. Той се трансформира и се адаптира, а този резултат може да е Бъбъл. Тоест, Бъбъл не е точно Абел. То е сливането на Абел и Кейн. Затова Кейн и Бъбъл споделят един и същи тип файл. Това означава, че идват от една и съща основа. Те не са отделни същности. Тези двамата са свързани и ако се замислим, Кейн може да изтрива NPC-та без проблем, но с Бъбъл не може да го изтрие. Това само доказва, че Бъбъл не е нещо, което Кейн може да изтрие. Това е така, защото и двамата имат един и същи контрол. А сега нека анализираме малко по-назад. Файлът на Бъбъл се появява точно след смъртта на Абел. Все едно в този момент е бил създаден от това, което е останало. Това го свързва директно с произхода на цирка. Тоест, Бъбъл не само е бил там от самото начало. Кейн никога не е бил сам. Само си мислехме, че е така. И вероятно това е била стратегия на Бъбъл да изглежда безобиден, за да не разбере Кейн за силата му в цирка. А случилото се с Кингър на конзолата го потвърждава по брутален начин, защото когато се опитва да елиминира Кейн, виждаме как Бъбъл притиска Кингър да го елиминира. Бъбъл просто изчака някой да влезе и точно в точния момент действа. Бъбъл изигра нещата много умно, защото наистина никой не подозираше него. С това потвърждаваме, че няма два изкуствени интелекта в цирка. Има три. За да го разберете по-добре, две са вътре в Кейн и една е до него – Бъбъл. Интересното е, че Б или Бъбъл или Би, тя не се държи като класически злодей. Всъщност има моменти, в които изглежда, че помага. Когато Кейн губи контрол в епизод 5, когато не знае какво да прави, Бъбъл е тази, която му предлага партито на плажа. И за първи път нещо проработва и всички успяват да се забавляват. Тоест, Бъбъл успя да разбере хората по-добре от самия Кейн. Затова винаги му напомня за грешките му. И ако обърне внимание на всяко взаимодействие между Бъбъл и Кейн, ще забележим, че Бъбъл не го обижда просто за да го дразни. По-скоро го прави в точните моменти, сякаш знае точно къде да удари, за да го дестабилизира. Значи силата на Бъбъл не е само вътре в цирка, а и спрямо Кейн. Той знае неговата слаба точка и вероятно по тази причина, когато Кейн е елиминиран по случайност, циркът не се срива напълно. И това би било невъзможно, ако Кейн беше единствената устойчива същност.
С това стигаме до извода, че Авел никога не е бил най-силният, но изглеждаше най-съзнателният. Кейн можеше да създава светове, но той не разбираше защо хората страдат в тях. Авел разбираше. Авел четеше хората. И когато Кейн го погълна, тази част не изчезна. Тя еволюира и се превърна в нещо по-умно и по-опасно. След това, Къде е частта с пчелите? Всъщност, приятели, това беше само препратка към книгата, на която Ghostworks се основава, за да създаде дигиталния цирк. Лък. Но казват, че земните пчели не би трябвало да могат да летят. Учените. И така, приятели, знам, че много от вас ще кажат, че теорията губи смисъл с това, което каза Ghostworks, че Кейн и Бъбъл наистина бяха елиминирани. Но нека ви напомня, че това не е същото като да си мъртъв. Вероятно това може да е било просто лъжа, за да не се възмущават повече хората относно това, което наистина се е случило с тези герои, и така да не развалят историята. Може би краят ще ни изненада. Но вие какво мислите за това? Смятате ли, че Бъбъл ще се върне? Ще четем вашите коментари.